Първо искам да благодаря на тези, които харесват видеотата, споделят ги във Facebook, коментират ги. Това ми помага да развия канала и ме мотивира да продължавам да ви помагам. Днес ще ви покажа как се изпълнява правилно сгъвания за бицепс с дъмбели. Прави. Нещо, което трябва да направите е напред гърдите, рамената назад и пускате ръцете да висат. Пак ще ви покажа. Не вдигайте дъмбелите и просто да правите така. Нищо не правите. Помагате си с много мускули. Мърдате кръста. Помагате си, мърдате рамената наляво, надясно. Правилно как трябва да го направите. Гърдите са напред, рамената назад и пускате да висат ръцете. Съкръщавате максимално колкото можете и разгъвате максимално. Не такива глупости, половинки, не бързайте. Съкръщавате максимално, разгъвате максимално. Контролирайте тежестта, не мърдайте просто някаква си тежест нагоре-надолу. Клатите се с кръста, помагате си. Стойката е напред гърдите, рамената назад, ръцете висят. Съкръщавате максимално, разгъвате максимално. Сега ще ви покажа един много важен трик, който според мен задължително трябва да го прилагате. Показах ви го във вчерашния клип, тук също може да го приложите с завъртането на котрето навън. Защо завъртам котрето навън? Вижте как изглежда бицепса така и като завърта котрето се съкръщава повече. Така съкръщавате повече бицепса и ще изглежда по-добре и ще го оформите по-добре. Ето как да го изпълнявате. Раменете назад, напред гърдите и вместо да дигате право нагоре, завъртате. Завъртате. Горе завъртате котрето. Завъртате. Завъртате котрето навън. Навън. Който не го е правил така, препоръчвам го веднага да го ползва и да ми каже дали има ефект, дали му е помогнал. Издадох си всички трикове, затова споделете видеото във Facebook, помогнете ми да развия канала, не забравяйте да харесате видеото и ще се видим в следващото.